топката, бе! Топката, гледай, бе! Топката ще мине! Топката да ме гледаш! Топката ще мине топката, е до там! Давай, гони! Атака! Ей, това е! Хубав пас! Браво, така. Браво е! Браво е, момчета, нищо! Браво, Геви! Браво! Една чноко! Браво! Чакай, ай, завършвай! Близко! Ай, не чакай! Кой ще чака там?
Ред, що ня центра? Идеално тръгна да я центра. Супер, ама шанс. Идеята е правилно да играят. Трябва само да сме сте. Става правилото ли? Написано като правило. Чисто има изми. Ето я. Вкарвай вътре. Чисто! Излишно е! Излишно, набираш ги! Къде ще отиде на тъча? Тук отиде да фаулира. И при условие, че има кой да го подсигури от зарени. Да, излишно нарушение, заоблени на вирамите не е година. Кто ще еш да направи на тъча, стоя му само и до там. Ще направи. Да,
Браво, Кала! Нищо тук пак са на Bueno. Дай ми те, дай ми го. Браво, браво! Кала е зазе! Коя? Браво! Браво, Кала! Бутай, бутай, бутай! Айде, бързо, бързо, бързо! Ето е, чудесно! Оха! Спокойно, браво! Иванка, да му шея с глава, брат. Ето я! Дай, Ване! Айде, бе! Нещо, нещо, нещо! А какво е топката? Тук сега ти бъде? Сега не мая тука! Ти? Де? Браво, Гоше! Айде, взем, взем! И си в тях. А, мака. Браво, Кала. Спокойно. Ще без фал, без фал. Чисто, стоя му само, без нарушение. Айде, айде, ей! Кой там бе? Браво, Кала. И те пък един удар ще направят веднага 600 пункта. Браво, спокойно! Айде, дай, дай! Сам, сам! Денис, готов! Е, е, е! Направи мене финтира! Полагай, имаше един гол там! А, реално ти! А, така! А, браво! Вънка няма вънка. Вижте колко ни да бараш. Ай, Ванка, кой я спираш тая топка, само я докусни с птичката и да влиза вътре. Върни се, върни се! Айде, давай, ето я! Айде, дей!
Ето я! Хайде, хайде, хайде! Ако от вас? Ма на нашите? Браво! Ай, бутай! Ай, тръгвай, бързо, бързо! Ще идва, падали! Ай, още една минутка! Ай, папче, ай! Ванка! Ай, господа, не са, не ванка, да е. Последния, вътре, вътре! Браво! Айде, кой! Айде, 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 никой не чака тая топка. Туи се надежда. Насе, насе, айде. Наско, наско и той там. Само трябва да я чупиш. Майко, фалчи, фалчи имаш. Много сложен пас. Много сложен пас това, ама ма мина. Те ги очакваха. Браво, браво, браво! Ма някой да тръгва и за такива изтървани топки. Насе вече друго не. Браво! Браво! Ето и се! Айде, стига мама! Стига мама! Те става! Ай се! Пентирай го! Бързо чека мама! Добре, добре! С работи си всеки първи матч! На дуспата, бе, на дуспата го направи този пас. Добре, този